Здравейте хора, аз съм Алекс и днес ще играем Майнкрафт. Днес ще съм сам докато го играя. Да, добре. Днес мисля да направя ферма за крави и за пилета. Може и за свине. Може да ги подравним ето така. Да, добре са да ги прехвърлим върху тръбите и да ги изрежем. Първоначално ще използваме готов ролан за пикапа, но вече не се произвеждат части за коли от 70-те. И се оказа, че ролбарът изобщо не пасва на ремаркето. Затова ще си изработим ролбар от стоманени тръби. Хубавото на този пикап е, че ще използваме Така, отиваме да спим. светлини KC. Изглеждат чудесно, а и ако Бо реши да върши нещо през нощта, ще му свършат много добра работа. Щом заварим подложките за тях, ще направим и долната част на ролбара. Рядко се среща с ревизен пикап с офроуд подобрения. Ето, Добре хора, добре. искам да ви питам, понеже в момента аз съм с слушалки, вие чувате ли играта? Защото аз се чувам, обаче не мога да разбера дали вие я чувате. С тези характеристики пикапът ще се справя с всякакви терени. Да прикрепим това за онова. Изглежда много яко. Освен това функционира както трябва. Има само една овца. Да приключим с другата тръба и да го изпратим за клониране. Става. Дано скоро пристигнат и джантите. Да, бе. Последния епизод видях тежкия лаг, който имаше. Лаг. Сега да мъкнем още някоя овца. Не ми трябват пилети, трябват ми овци. Трябват ми овци. И тези ще бъдат тъмно-оранжеви, като на оригиналния пикап. Щом положа боята, няма да се различават от оригиналните джанти. Мисля, че ще стоят много добре, когато са готови. Винаги ли съм пълен с бокуци? Значи... Погледнете. Страхотно. Никога няма място за абсолютно нищо. Отграбиха ме. Имаш проблем с гърдето. На втора топка имах 40 000. Тази машина ме мрази. По някое време все пак трябва да монтираме лебедката, нали? Още една игра. Готово. Супер! Супер! Освен, че изглежда добре, пикапът трябва и да работи добре. Готова е. Монтираме лебедката, която тегли до 5 тона. С нея пикапът наистина ще се справя с всяка ситуация. Време е за ролбар. Изглежда чудесно. Нашият ролбар вече е формиран. Да започваме. Що монтираме това нещо на ремаркето, може да поставим светлините. Като сякаш е създаден за този пикап. Ще свърши работа при преобръщане. Нека ти подам фаровете. Харесва ми как се получава пикапът. Наистина заприлича на колата от Смолки и Бандита. А из подобренията ще се личи, че този звяр е творение на Галпин. Добре, светлините вече са на мястото си. Остава да видим дали това нещо може да
стига до всяка точка на света, както мечтаеше Бо. Голямата стъпка няма търпение, нали? Кастайт Лейк, Калифорния. Намираме се в Кастайт Лейк, където днес ще представим нашия сервизен пикап. Много се вълнувам, защото нашият Foxconn 2 ще изкачи планината, за да бъде заснет за премиерата си. Да обсъдим какво ще правим днес, защото, както знаете, целта е да покажем на света, че още можем да правим добри офроуд коли. В крайна сметка, искам да видя това нещо на върха на планината. Добре, днес ще го изпробваме. На работа. Днес целта е да подложим тази историческа машина на изпитание. Ще тестваме мощността и офроуд възможностите й. Хайде! Очертава се дълъг ден. Пикапите на Калпин през 70-те са били жестоки. Големи лепетки, ролбари, красиви рисунки. Но Foxconn е бил най-забележителният. За онази епоха било важно да се обезсмърти филма Смоки и бандита. Затова реших да посветим нашия пикап точно на тази кауза. И ще върнем това нещо от 70-те. Да, искахме да уловим духа на оригиналния Foxconn, но с по-модерен вид. Хот-дог се справи идеално с боята и фреската. Добавихме цветната пицерия в стила на 70-те и стълмови 20-инчови джампи. Радвам се, че запасихме легендарния външен вид, въпреки модерните подобрения. С супермощния двигател, офроуд качването, лебедката и светлините, това нещо ще покорява всеки терен. Но да не забравим любимата ни чача. До екипа, къде ми е магарето? Да, чувам ви. Това радио е жестоко. Да стигнете ни. Бог трябва да намалете. Приятно. Дано сте готови, защото става напечено. Добре. Да видим какво може това нещо. Сега светът ще разбере, защо ми приглушава твоето шофиране. Държи се много добре. Това ли моето пето? Може да се справи с всичко. Вижте го. За пикапа този път не е никакъв проблем. Гледайте сега. Върхът е. Забавете скоростта. Бо е много наперен. Бо, караш прекалено бързо. Сякаш се спускаме. Страхотно. Яко. Добре ли сте? Май закъсаха, нали? Как може да закъсат? Добре ли сте? Имаме ли въже? Нямаме въже. Чакайте, имаме си лепетка. Идеално. И тук аз падам по гръб. Справяте ли се? Да, на 3. Ало? Ало? Здравей, Бо? Джей, как си, приятел? Реших да те проверя. Току-що завършихме твоя пикап. Стана много красив. Трябва да го видиш. Чудесно. Да опитаме да го изтеглим, Бо? Да, бъди готов с пирачките. Готов съм. Май си заед. Какво правиш? Снимаме новия пикап. Снимачният екип заседна в кълта. Кълта? Къде се вие? Хайде, Майк. Да, излиза. Добре, останамте. Ще се чуем по-късно. Винаги ми е приятно да си говоря с теб. Добре, приятел, чао. Благодаря, Джени, чао. Леле, страхотна техника. Готови ли сте? Да, готови сме. Хайде да изкатерим планината. Добре. Денят започва интересно. Мисля си, че спасяваме автомобилната история. Става напечено.
Приключенията ни идват повече. Още малко, Дейв. Още малко. Но в този проект пишем и нашата собствена история. Този път е с този Фоксхън мен. Превърнахме едно практично возило в убийствен пикап, с който почитаме миналото на компанията ни. Успяхме! Нямам търпение да се махна от тук. Успяхме! Браво, момчета, справихме се. Да, изкачихме планината, но не се налага да доставаме части до тук. Но е хубаво да знам, че можем да го направим. Да, предполагам. Да се връщаме в сервиса. Хайде! Поставихме си цел и я постигнахме. Направихме пикап, който може да достави части до всяка точка на света. Господи, днес устарях 10 години. Discovery разкрива едни от най-смайващите тайни в човешката история. Сезон с нови предавания. Твоят свят никога вече няма да е същия. Досиетата ти. В четвъртък по Discovery. Много ми пука, че с това връщам си вътре. Печа животни. Храна. И ще си бачкам. Имат. Вкусна хрупкава вафла с удивително много крем, с мелкийски шоколад или бурбон с ванилия. Еврика вафли с удивително много крем от захарни заводи. За тези са здравите мишници. За тези са здравите машини. За заплетените истории. За тези доказват не могат. Етикет има решение. Бензинов безличен трион Райдер с мощност 2,7 конски сили. Електрически миксер с три разтвори Райдер 1600 вата с 3 години гаранция и водозащитен лед плафон Litex с или без сензор. Сега на суперцени. Етикет винаги има решение. Новото Рено Каптюр. Том с твоя свят. Новото Рено Каптюр и Тек. Съдържи се за тест драйв. Сега. Опитайте новите бисквити сами. Толкова вкусни, че цялото семейство ще ги обикне. И още нещо. Тайната на вкусните бисквити сам е пшеницата. Защо като нов, а не нов автомобил? Вземи нов дъстър на специална цена и с подарък Winterbox. 4 зимни гуми, 4 алуминиеви джампи, 4 гумени стрелки. Контролирайте синдрома на разгражданото червоство с Стомахон. Стомахон е нова формула. Възпрепятства развитието на бактериите и ротавирусите, елиминира токсините и спомага за облегчаването на коремните рози. Стомахон – бързо облегчение на болезнени симптоми, като потуване, коремна болка, газове, запек и диария. Научи повече в мозгоздраве.com.
трябва да го направя? Ние сме в ръцете на природата. Експедиция до ръба. Нова поредица. Тази беше по Discovery. Този епизод. Сега си говорихме как ще изкараме този сезон и ще го мислим до година. Рикнес среща недоволство. Този път се облече. Марапанът трябва да работи денонощно. 2 мини затвориха. Кевин! Семейство Бикс се бори да се съвземе. Сега ми се повръща. Качи още хора на камиони и гледай да не изоставате. Чули? Паркър с него търси злато. Само искам този улей да работи. Бригадата му е на ръба. Денис! Треска за злато. Бригадата на Нес от Дънкан Крик. Тази година мина като на бързо влакче. Не знам, че има много злато в Дънкан Крик, само че земята не ни го дава. Пръснах стотици хиляди долари, за да си. Планините на Кино. Рикнес най-после настрои улея си. Всички са решени да завършим сезона силно. Духът е висок. Имаме материал, времето се държи за сега. Както виждате, Трябва че да продължим, докато замръзне. се строи миничката без седмици най-манички проблеми. само 350 унции злато. Решена да излезе на чисто с 500 унции и да задели пари за себе си и за бригадата. Нямаше големи катастрофи и изглежда всички са в настроение тази сутрин. Струва ми се, че сме по-близо. Сега най-важното е да извадим нещо от земята и да постигнем целта. Никой тук не иска да си тръгне без бонус. А аз не искам да видя как Рик банкротира. Червеният звяр промива 200 кубика потенциално водоносен шакъл на час. Работихме много гладко последните 2 дни. Боже, ще се получи. Всички полагат усилия да промием всичко. Хей! Чакай! Спираме! Това не е истина. Не е добре. Трупат се камъни! Изключи! Санди, ела да топка. Бързо! Да, изваждам остатъци от Искаш се камиона. хора, малко забравих да снимам, взех един диамант, взех малко сламово и това беше. Емералди. Този Джон не е мой син. Не си знаел. Не мислиш ли, че трябваше да кажеш нещо? Ти умираш, ясно? Умираш, това става. Залюбваме се, създаваме Джон и след 2 дни ти умираш. Как трябваше да ти го кажа? Военни престъпления в Лос-Анджелес. Всеки вълник от 19 до Диена. Каменица. Първата главка за големите поводи, като нов план. Останалите са всички споделени истории с Стар, както когато двигателят се променя и винаги и когато всички
Значите хубаво. Хубавото като се повтаря. Затова ето и тази година до етрийски отстъпки. От 11 до 30 ноември до 200 лева намаление на изправни смартфони и смарт аксесуари. Ще повторя хубаво. До 200 лева отстъпки от 11 до 30 ноември. Чао, приятели! Изтри кредит до 200 000 лева според твоите нужди. От Moneyquiz, магазин за пари. Един плюс за всеки. Най-после мога да пазарувам косметика и парфюми безпроблемно вкъщи. Онлайн магазина Notino.bg. Винаги ще открия нови и комплексна лична косметика. Ако най-точно каквото ви трябва, мога да според мен. Освен това, сега има 25% намаление на топ марки. Notino, парфюми и косметика винаги безплатно при. Добре дошли в света на истинските неща. За тях трябва малко нея. Тя твоя на сърце. И при малко ни изпитваме най-малките детайли. Зелено мляко, Олимпус, просто истинско. Не се отиваме по-ценно и без да се докосваме. Време да изберем по-бърз и удобен начин на плащане без докосване. Използвай своя мобилен платеж с Mastercard и може да спечелиш електрически велосипед, топ модел Smart Lock, Smart часовник и Smart слушалник. Общо 399 награди, разпределени между партньорите на кампанията. Виж пълните условия в Mastercard Video Contactless и кажи здравей на мобилните плащания и наградите. In 1926, Stella Artois was crafted as a gift for the people of Iran. But more than just a gift, they were reminded that the best present is being present. In the life Artois. За да спасяваш зимата, трябва да се подготвиш още през есента. Винаги сме и на Виторо. Спасява кръвното във всякакви ситуации. Разбира се, моите момчета. Не харесвам без имунитет, затова ти давам Виторо имуносироп. Пиеш сега, за да си даш през зимата. Ей, така им кажи на децата в училище. Виторо спасява имунитета, спасява гърдите. Четвърта от 22 часа. Те не познават страха. Те не вярват в поражението. Те са тайното оръжие на Америка. Гледайте Чарли Шин. В морски пехотинци
Снимки на страници ще им помагат да работят с устройствата и да учат по желание. Първата част от промяната. От кафе Търмализме. На нова.bg промяна. Излъгай ме манипулира. От самото начало Джон те манипулира, за да осигури съществуването си. Лъжете от години, а аз от 2 дни. Не, той беше най-важен, но съпротивата се препеше на него. Можела да ти кажа, Какво имаш да ти? че за мен какво е да нямаше път. Да имаш само един път, защото иначе всичко пропада. Знам да по-дълго е път. Джон няма къде да се плува. Но падайте сам. Ако не обичаш, умираш, а аз не. Не знам което е лошо. Не можем. Виж какво стана от Джон. Ако това се случи, ако винаги се случва това, когато сме заедно, Обеща, че ще ме последваш. Защо не го направи? как ми открил? Казах за място само на Фокс. Да. Наистина. Наистина ли мислиш, че няма да помня, че си го отостявал? А го стреляй. Майка ми би се гордяла. Тя... Ти... ме научи на всичко. Познавам. Знам коя си, какво правиш. Не може да избягаш. Джон, няма защо да е така. Има инерция във времето. Неща, които искат да станат. Аз винаги ще оцелявам, а ти ще умираш. Или ще се бориш до най-края. Както винаги. Бурята няма да спре. Но трябва. Точно ти знаеш какво ще стане. Не може да се пазариш и да спориш с мен. Джон, моля те. Не изпитвам жал, разкаяние или страх. Джон, моля те. Добре, хора, мисля това да бъде от клипа. Не, момент. Да, също да.